Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Елате с мене да нарежем и програмираме ключ за 2015 година Citroen C4. Нагласихме първата страна, затваряме, режем. Свързахме USB кабела, пуснахме аварийни и почваме да извличаме първата. Много бързо стана. Натискам ОК. Давам назад. Control Unit. Immobilizer. Така, даваме напред. Готово. Да. Брой ключове. Искаме 2. Единият там, втория в ръката ми. Така. Окей. Изключих контакт. Изключен ли е? Да. Така. Learning succeeded. Turn ignition off. Remove key. OK. Insert next key. Включи контакт. Learning succeeded. Turn ignition off. Remove key. OK. Два ключа. Пробваме дистанционното на новия ключ. Работи. И на стария ключ, оригиналния, и той работи. Новото дистанционно пали. Оригиналното дистанционно пали. Само ще излеза да проверя дистанционното. Оригиналния ключ заключва, отключва. И сега новия заключва, отключва. Това беше всичко. Благодаря ви на всички за гледане на видеото. Лека и спокойна вечер ви желая.